и Влада Вески. Уважаеми госпожи и господа, нека да посрещнем с аплодисменти господин Лютви Местан, председател. Посрещнахте един много горд и щастлив председател на най-европейската партия в България, Движението за права и свобода. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа председатели на движението, на младежкото движение за права и свободи, защото няма бивши председатели. Госпожо Хисменова, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми госпожи и господа министри, заместник министри, областни председатели, общински председатели, кметове на Движението за права и свободи, уважаеми млади приятели, ако знаете как искам да се обърна по име към всеки един от вас персонално, простете, може би не знам името на всеки един от вас, но ви знам като образ, защото ви преди това ви знам като чувство. Ние сме едно семейство, много голямо и много богато семейство. Честит празник! Когато получих поканата ви, възкликнах: Олаха, минаха ли 15 години? Минаха. Грей Моцен каза, че иска да работи с вас и през следващите 15 години. Тогава някои от вас вече няма да бъдат в младежка възраст. По косите ви ще се появят онези признаци на зрелостта, които при мен не просто са взели връх, а просто доминират и няма нищо друго, както виждате. Обаче, когато влезнах в тази зала и усетих младежката ви енергия, си казах: напред, имаме още много дълъг път да извървим, за да достигнем онези стандарти, в това число и за правата и свободите на малцинствата, за които говореше и господин Греем Уотсън. Аз днес искам да ви кажа няколко много простички неща. Виждам особен знак в факта, че празнувате 15-тия си рожден ден в Деня на будителите. И си мисля, че и българската политика има нужда от пробуждане. Но, скъпи мои приятели, оковите, веригите, които са поставени в храма на знанието, окупацията не е символ на пробуждането. Аз съм горд с вас, че днес празнувам 15-тия рожден ден не на окупаторите, а на младежите на свободата. Днес един журналист във връзка с един от най-актуалните проблеми, абсолютно не искам да използвам по-силни изрази, но и все пак престъпният
акт, наречен решение за налагане на меморандум, което решение българският парламент гласува през тази седмица, ме попита: господин Местан, получихте подкрепата на част от БСП, но ако това разсърди една друга популистка партия, от която зависи кворум в Народното събрание, и кабинетът падне, какво ще правите? Знаете ли какъв беше моят? Казах: за ДПС властта не е самоцел. Ние сме най-последователната евроатлантическа партия на България и никоя власт не стои по-високо от европейските ценности, в които тези младежи са закърнени. Ще продължава да се гордее с младежкото ДПС и с Движението за права и свободи. Имаме този мандат. Вие знаете, че властта не се подарява, но и власт не се дава толкова така. Ако ние имахме насреща си един нормален политически противник, предвид на ситуацията, ние с вас можехме да обсъждаме и други варианти за изход от политическата ситуация, която съдържа елементи на криза. Но пред нас имаме политически противник, който през последните близо 4 години ерозира българската демокрация, ерозира демократичните институции, подчини ги на едноличната воля на няколко души и отдалечи България от европейския път на развитие. На тези хора ние няма да позволим реванш. Затова разчитам на вас в името на демокрацията да разгледим наследената от ГЕРБ тоталитарна система и ще вървим към следващи избори само тогава, когато сме възстановили демокрацията по европейски модел. Съгласни ли сте с това? Вашият председател, моят колега Илхан Кючюк, в словото си благодари и на почетния председател, и на мен, че оказваме съдействие. Той дори използва израза, че аз и до днес продължавам да ви напътствам. Аз имам едно много искрено пожелание към вас, господин председател, и към вас, скъпи мои приятели, млади приятели. Пожелавам ви да достигнете такова ниво на зрялост, въпреки младежките си години, че не да се нуждаете от нашите напътствия, а да ни напътствате. Това очаквам от вас, защото част от политическата криза е и в това, че традиционният политически модел изглежда леко изчерпан. Има нужда от политически иновации. Те ще се родят от вашите далеч по-атрактивни и съвременни дискети. Пожелавам ви да бъдете
не просто все така дразновен, но искам да сте иновативни и да задавате изпреварващи решения. И не забравяйте онова, което може би ви казах по време на първата ни среща. Младостта не е порок, но младостта не е предимство само по себе си. Ще се конкурирате с малко по-дървите и аз ви обещавам, че само при равни условия ще имате предимство като младежи. Съгласни ли сте с това?